السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Хазрат Муслим Мауд ради Аллаху Таала анху след обещания Месия, втория халиф, е казале, че народни слабости и кусури обясниле в едно хотбе на своя един рече и обясниле, че тези, които слабости има, как да се припазят членовете на джамаата от тези слабости. Днес също нуждаеме от тази тема. Затова аз съм избрал тази тема и ще говоря пред вас на слабости и кусури. Винаги са две вида. Едни са лични, самостоятелни слабости и кусури. Другите са на общо, на цял народ. И така също говориме за за хубавите неща, едно самостоятелно хубаво или хубав характер, или и другото е общо, като за цял народ. Има и някои неща, които в някои хубави неща има в самостоятелно в някои хора, но не са в народа, или има и някои слабости, които има в самостоятелно в някои членовете има и няма в народа. Има и хора, които някои добри неща свикват или приемат за себе си. И така също за всеки човек състояние и средата, как е това създава около себе си с някакъв добрини и грехове. Грехове и добрини също трябва да знаете това също, че е грех и добрината или слабост и кусур, който е дефект, който е, това е резултат от средата, как влияе средата на него. Това е пример такъв, че както някой семка без плоча не може да се сади или не може да излиза от и новото, който има вече технология, една земя
справът, който попива водата и по-бързо никват семките. Голями съдове слагат тези семки или голями зали садат тези семки в тази земя. И без това не може да садат тези семки. Коя семка да е, трябва да има пълна полза от това. Трябва да получите селта от семка, че защо садате плоча или земя или средата трябва да е сезона, трябва да има. И без това, ако садите семка, първо, че няма да излиза. Ако излиза от земята, тогава ще умре тази семка, няма да расте. И така също грех и добрина или дефект и слабост, който заради някой добрина стават, това е заради средата, влияние от средата. Значи грехове или добрините, когато растат, напредват, това е много важно средата как влияе. Действа и околна среда, и когато някой добрина и грех, важна плоча, когато се подготви, или земя, когато се подготви, до тогава лошо или добро не може да напредва или не може да расте. Така също средата са два вида. Не е задължително, че един вид средата, който е на всеки един да влияе един начин или една среда влияе на едни хора. И като народ, като множество не приема това нещо. Един пример ще ви дам. Този пример е така, че такава земя, където може само да има най-важните или избраните семки. Хазрат Муслим е казали, като шафран само расте в Индустан, в Индия. Това всякъде не расте шафран. Не на цялата Индия, казват само в Кашмир. И не е цялото Кашмир. Едно избрано, едно важно място или едно избрано специално място има, където расте това шафран. Пакистани, знаете, че тези хора, които са бизнесмени или търговци за ориза, че приятен аромат в басмати ориз, това е едно специално място в Пакистан. Цял Пакистан, това много земеделци са трудили, че опитвали са, но не са успяли. Не може да създават такъв аромат в басмати ориз във всякъде. Значи, важна среда и важно състояние за важните неща Аллах Таала е създале, че Аллах Таала е казале, че такъв, ако това среда няма да има, това състояние, това положение няма да има това приятност или тези качества. Така също на земята всички тези, които неща има, това действат за семките. Има и такива, например, жито или някои важни градини. Има в цялата държава, всекъде, когато садите, и реколта, ако се намали или да се увеличи, това може да се случва, но всекъде може да се сади. Така също добрините и греховете заради някакви влияние, някога има цял народ приема и цял народ може да има напаст и може да има напредък, успеха. Членове, които има самостоятелни слабости или грехове, човек може да се поправи. Ако труди, може да се маха от себе си греховете и слабости. Ако малко труди, може да върши добрини. И
Даже ако членовете самостоятелно човек, когато труди, той може да много добри неща може да свикне, че да върши добрини, но който действат като народ е добрини или грехове или грешки или слабости, те за тях не може да труди един човек само да труди, това няма да действа, няма да влияе на цял народ. Защото човек, член е част от множеството. И когато има множество, има слабост или грешки, тогава един човек, ако се труди или един човек, ако се поправи, тогава въобще не може да действа. Ако цял народ е вече към напаст и тогава всичките хора са такива и всекъде ще действа това. Например, ако пример да взимаме, че за тялото да взимаме, ако някой човек да пие отрова, тогава не може да стане, че този отрова без ръце, без крака, да не действа и на ръце и крака и на мозъка. То ще действа на цялото тяло, на всичките органи на тялото ще действа тази отрова. Така също нашата храна, месо или плодове или зеленчуци, каквото ние ядеме, различни неща ние ядеме, когато от тях на тялото всеки част, всеки орган се получава полза от каквото ядеме ние, сила или и това са всички органи на тяло, като цялото тяло става от всичките органи, когато се събират, тогава на тях действа и отровата също и добра храна също действа върху органите на тялото. Така също грех или добрина, като множество, като в народа, тогава влияе на цял народ. И тези, които народни грехове или слабости има, на тях да се... един човек не може да се бори срещу цял народ, но да се поправи само един човек не може да поправи народа. Не може да се маха тези слабости или грехове от народа. И нето може да разпространяват добрините заради само един човек, защото общо цялото тяло или цял народ това е закона, че ако има за общо има полза, тогава ще има една самостоятелна полза и ако загуба има на народа, тогава има и на членовете има загуба. Значи тези грехове, които са самостоятелни грехове или слабости на тях, когато човек иска да маха, може да лекува, може да труди. Когато човек сам разбира, че той върви по лош път, тогава той може да се труди и да маха от себе си, но да се маха на народ грешки и грехове, тогава цял народ трябва да се мисли и цялия народ трябва да се труди. Цялата общност трябва да се труди. Ако те няма да трудят като народа, като няма да лекуват, ако не са готови да лекуват, тогава като народ тези грехове ще бъдат в тях постоянно и едно време идва, че тези грехове се унищожават тази народ и затова всеки един е задължен от нас, когато да гледа на самостоятелно нашите грешки и грехове, тогава като народ ние общо трябва да гледаме, че какви слабости имаме като народ и трябва да се почертае и тогава като народ, като общо ние трябва да търсиме лечение, че как да лекуваме това слабост или грех или грешки и всеки един член трябва да действа в това колективно. Защото ако самостоятелно някой ще труди, тогава той не може да няма да има успех, няма да успее в света като светски закон. Ако като светски закон ние гледаме,
някой земеделец, когато има бедствие, като наводнение или буря, той не може да пази на своята земя от наводнение. Или някъде той да прави. Това трябва да се пази. Държава трябва да прави мост или нещо. И държава означава или народ, означава където колективен начин са събрани народите и където народ е слаб или мързелив, там има вреда на цял народ или всичките хора страдат, както ние в Пакистан предишни дни имаше много голямо наводнение и ние сме гледали, винаги всяка година ние гледаме, че някои небесни бедствия, когато има, да, може някога човек да се пази на себе си, има и някой, където въобще човек не може да се бори. Има и където може човек да се припази на себе си. Има някои бедствия. Аллах казва или човек се разбира, че трябва да взимаме припазни мерки, но човек някога заради мързел или от слабост не обръща внимание и после има загуба на човека. Ако някой държава или някой народ не разбира своята отговорността, тогава процента на загуба се увеличава и ние това често гледаме. Чувства на народа. Това е много задължително, че народ трябва да знае, като Джамаат Ахмадия, Хазрат Муслима от Разиаллаху та'ала анху, втория халиф след обещания Месия, основател на Джамаат Ахмадия, той ни е посочил, че как трябва да средоточиме върху тези слабости като народа, като общност на Джамаат Ахмадия. Той ни е казал, че някои важни точки ние трябва да се обръщаме внимание и трябва да се лекуваме, тогава ще имаме голяма файда, голяма полза ще имаме. Различни начини има, различни средства има. Тези, които средства са, те показват характер на народа и когато ще следиме болестта, тогава може да разбереме, че как да лекуваме. Ако не знаеме болестта каква е, тогава не може да я лекуваме. И човек трябва да действа, и човек трябва да, всеки човек трябва да знае, че негова отговорността има. Тези, които лоши неща или учението, лоши неща трябва да се маха, както съм казал. Ако не се маха, тогава в учението има лоши традиции, лоши навици и ако в някоя религия лоши традиции влизат и лоши традиции влизат, тогава всеки един човек ще влияе, върху всеки човек ще влияят тези лоши традиции. И като народ, като и народ ще има лоши резултати. Не само този един човек има, като в общо ще получат лошо влияние и загуба. Но ние, които сме мусулмани, в Корана, ние вярваме, че Коран е книгата на Аллах и вярваме, че това учение няма никакъв слабост или дефект или кусур и не може да излизат от това учение лоши влияния или лош резултат и не може да от учението да има някакъв грех или човек някой да върши от учението, чрез учението някакъв грех да върши. Значи да мисли човек, че в мусулманите въобще няма да има никакъв грех или слабост, но нема. Всички мусулмани са причистени от всичките грехове или слабости. Когато гледаме учение какво е, и когато гледаме нашия среда каква е или нашия мусулманските народ, когато гледаме народа на мусулманите, тогава гледаме често повечето хора вършат грехове и са потънали в греховете. Значи трябва да средоточиме върху това, че в Корана няма никакъв дефект, няма никаква слабост. Аллах Таала е дале учението
И Аллах е казале самия, Аллах е казале, че няма никакъв дефект или слабост или загуба. Това е съвършен шариат, свършена книга. И ако Коран е Карим, Коран без брой предсказания са избъднали и избъдват, ние гледаме, сами сме свидетели, тогава наистина думите на Аллах са истини, че учението на Ислама е причистено от всекакъв дефект, от всекакъв косур, от всекакъв слабост и това е съвършено учение или шариат. И сега въпрос това има, че тогава къде има слабост? Защо се случва това? Отговор това трябва да има, че хора не разбират това учение. Грешка е тук. Не може да изпълняват. Грешка има в изпълнението. Щом няма в Корана никакъв слабост, никакъв дефект, тогава наистина в нас има грешка, че ние не разбираме и не може да изпълняваме както трябва. Наистина в Корана няма никаква слабост или никаква грешка. И когато не разбират, и тогава действа лошо върху народа. Тези грешки преди народа, тези, които учени хора са, те не разбират и предишните учени хора или ходжи не са разбрали, сегашните не са разбрали. Но резултат ние сами гледаме пред нас собствени очи, със собствени очи гледаме сега ходжи или учените хора. Без съмнение те има своите идеи или своето разбиране и те са самостоятелни разбирания и идеи, но като народ, като общност не казва това, че те са лични идеи или разбиране на самостоятелно от ходжи или учените хора. Народа гледа към тях и върви зад тях. И техните лоши идеи или не разбират тълкование на Корана или въпреки, че това е свършено учение, свършена книга, свършен шариат, те не получават полза, даже те има загуба, защото техното разбиране е грешно. И заради това има грехове в народа и слабости в народа. И някои лоши традиции са влезнали извън Ислама, който въобще няма никаква връзка с учението на Ислама. Тези лоши традиции са влезнали или влияе от средата, или влияят от другите религии, или като или който насила е правено, налагано е на хора, но каквото е станало е, но Аллах е без съмнение много милостив, че към нас, че ние сме част от джамата на обещания Месия. И тези предишните традиции или празни от мъдростта традиции или обичаи не действат върху нас и не трябва да действат върху нас, но пак ние не сме защитени напълно, защото тези хора, които имат собствени идеи или собствени разбирания, те влизат в джамата и в някакво време или някаква ситуация, те почват да съмняват нещо и после сами тълкуват и казват, че е по-добре така да тълкуваме или така трябва да тълкуваме. И някои учени хора влизат в Ислама, когато нови, и после своя начин тълкуват на който не е забранено. Да, трябва човек да тълкува и да мисли, но има някакви заповеди, закони за това, че когато човек трябва да тълкува. Но заради тази грешка има и после лоши традиции влизат или лош начин, лошо разбиране влиза. И затова джамаат, членовете трябва да показват като учение на Ислама и учение на джамата. И да, слава на Аллах Тала, ние сме припазени. Аллах е милостив към нас. В джамата няма тези лоши традиции и няма
но да бъдем припазени от слабости, това трябва постоянно да бъдем внимателни и трябва да трудиме, и това е начина, че тези, които са не ахмеди мусулмани, техните грешки винаги трябва да наблюдаваме, че те, защото когато наблюдаваме техните грешки, техните слабости, техните грехове, тогава ние може да бъдем припазени от тези слабостите, че в нас да няма, и тогава нашия народ ще бъде пречистен от тези неща. И също трябва да се съсредоточиме върху това, че между нас, тези, които други религии или некакви хора влизат от, може от коя народ са, от коя религия или от кой народ около нас живеят, вярват на някаква вяра или не вярват, вярват ли на Аллах или не вярват, около нас, които живеят близки. Какви слабости има в техния като народ, какви слабости има. И нашите комши държави, ние трябва обширен начин да мислиме, че какви грешки има, какви слабости има, а защо има загуба. И света е толкова вече близо е станало, че цел свят един на друг са станали като едно село или една държава или една къща заради тази технология. Въобще няма никакво разстояние и чрез медиите ние сме вече едно сяло вече, цял свят е станало едно. И ние може много добър начин може да наблюдаваме техните добрини или хубави неща или лоши неща. И тези, които комши са, те действат, влияят на своята комши държава деца, където в каква околна среда живеят. В това среда влияе на децата, държава също влияе, народа също влияе, комшите влияят. Може родителите колко да учат, но къде има слабост, въпреки че родители добри неща учат, но пак влияе средата. И това също има, че деца повечето време отиват в училището и с приятели или в своя дом по това време. Такива приятели идват гости, които чрез телевизия са влезнали, които като деца, като приятели на телевизия, като тези програми има, те са като приятели. И после какво става, когато деца гледат тази телевизия или програми, тогава деца въобще не грижат или интересуват за родителите и има една голямо разстояние между деца и между родителите. И това е слабост на родителите. И родители сами са виновни, които развалят своя дом заради тези програми, заради телевизия. И когато гледаме резултат, какво излиза? Че родителите почват да са агресивни към деца и деца въобще не уважават на родителите. И казва, че в това среда така върви и така ще бъдеме. Ако тук живеете, тогава трябва да приемете това всичко. И това всичко, което не става самостоятелни слабости или грешки, това става като общо, като народ грешки. На цял народ грешките и развалят къщите, развалят домовете, родителите, убият на деца духовен начин също и телесен начин, материален начин, телесен начин също убиват на своите деца, кога добро възпитание няма. Европейския среда отива към напаст и това е като държавна слабост, държавни грехове, но всички някои емди също влизат в това среда и влияе. Преди да не бъде толкова късно, че всякъде в цял джамат да действа това среда и въпреки, че ние вярваме на обещания Месия и пак да бъдем прост народ и да имаме загуба, като народ трябва да бързаме, да бъдем внимателни. Значи джамат Ахмадия, цялата система трябва
събират и да правят план, да плануват, че इससे पहले още началото трябва да причистят този грех или слабост, да не бъде, не дай Боже, много късно, че от нас като не като член, като народ, болести на европейския характер или европейските слабости, грешки да влизат в нас като народ, като общност. Ние на света ние казваме, че ние ще поправяме цялото човечество, ние ще водиме на тях на правия път и ние казваме, обещаваме, че ние ще лекуваме на цял свят. И ако лечители стават болни, тогава тези самостоятелни или като народ болести и слабости, кой ще махне? И също трябва да средоточиме, че някоя народ на своето среда или някакви чрез някакви средства може да има добрини и може и грехове. Хазрат Муслема от един пример ни е дале втория халиф, че слава на Аллах. Нашия джамаат е вече във всякъде в света. И от далечни държави хора, които са те, Аллах Таала на техните сърца слага вярата и също ние никога не трябва да праваме намаз след другите мусулмани, защото тези имами, тези мусулмани, тези ходжи не вярват на обещания Месия, който Аллах Таала изпратиле, и те не само, че не вярват, обиждат и много лош начин обиждат на обещания Месия. И ние не може да дадеме предимство на тези имами над обещания Месия, който е избран имам от Аллах Таала е изпратен. И слава на Аллах Таала, на джамаат центрове има също и джамиите има на ахмедиците, където джамаат колективна молитва с джамаат молитва може да прави, но има и някои такива места, където един или две къщи са и там те отиват при тези джами. Всеки един прави самостоятелна молитва. Аз преди съм казал на това миналия хутбе, че в къщи да правите колективна молитва. Своя дом да когато не може да отивате, сериозна причина, когато не може да отивате в джамията, тогава правите колективна молитва в къщи, намаз. Или някои хора събират намаз. Тези всички причини, които са, всички, които основания са за това са, че не обръщат внимание, важността на джамия не разбират. И това близо, който други мусулмани джами има, не ни е позволено, че да отиваме на техните джами, които са по-близо до нас. Или има някакви други основания. Пак ахмедици правят намаза заради някакви причини, но пак правят намаз в домовете и не обръщат внимание за колективна молитва с джамаат молитва. Или това също има, че обръщат внимание, повечето хора събират молитвите и без основание събират молитви. Безброй сме казали, много пъти сме казали, че трябва да правите отделно молитви, с време молитви. И това желание няма още. Това е като народния болест, на цял народ болест стават. Това е. И трябва много сериозен начин да лекуваме тази болест, че хора събират молитва. Това не е колективна, това не е самостоятелна болест, че един човек не е дошъл в джамията. Това както не обръщат внимание, въобще не интересуват. Много пъти сме казали, това е като народ, болест на народа. Заради състояние, заради среда, заради улеснение
е намалило важността на колективна молитва. ऐसे भी हैं, बहुत से ऐसे हैं Да, ахмадийци хора правят намаз в къщите и има и такива, много повечето са такива, които с цялото от сърце, от плачене и от истинска молитва правят. Има и от другите мусулмани повече брой е такъв, че те не интересуват молитва. Така молитва правят се едно, като някаква такса са дали или айде от мен да мине да правя намаз. Но те отиват в джамията и такъв молитва правят. Може да е сега който не са ахмедици, в Пакистан те много отиват, често отиват и редовно отиват в джамиите. Тук хора в Европа не разбират, че какви молитви правят в джамията тези хора, но те влизат в джамията и говорят лоши думи за джамата и създават омраза между хората срещу джамата. Да, увеличават в тях греховете и грешките, но ние, когато трябва да отиваме редовно в джамията, ние трябва да пречистваме от различни болести. Те са вече свикнали и те са тръгнали редовно в джамиите. Ние трябва да обръщаме внимание, че нашите джамии трябва да бъдат пълни и истински праведни хора трябва да отиват в джамията. Истински праведни хора тогава ще бъдат, когато ще вярват на обещания Месия, не в името на ибадат, в името на молитва, да създават раздори, омрази и такива неща. Като държава, като народа, когато не отиват в джамия или когато събират молитвите, това е слабост, това е кусур, това е дефект, страхуваме, това е като тогава се увеличава този страх или опасността, когато ние това гледаме, че в децата въобще не знаят, няма информация и децата гледат на родителите и казват в ден има 3 молитви, не 5, когато казваме 5 има. И казват, ние гледаме нашите родители 3 молитви правят, защото техните родители събират 4 молитви, 2 и 2 и 1 молитва самостоятелна правят. Значи в нашата среда трябва да много да внимаваме и да възпитаваме и да гледаме около себе си, иначе тази грешка ще бъде като народна грешка. Ние трябва да плануваме сега в света каквото състояние има, че те са далече от Аллах и далече от религия. Ако ние с цяла труд няма да опитваме, тогава различни слабости, като вируси ще влизат в нас. След един вирус, другия вирус влиза, след един болест, другия. И само име ще остане религия. И религия няма да остане с тези болести. Ако в някой място някой вирус има или някой болест има, веднага ние всички притесняваме и почваме да мислиме как да припазиме и какви ваксини и какви неща трябва да имаме. И духовни болести трябва да махаме или да пречистваме. Ние колко трябва да трудиме още в тази среда, който живееме, както съм казал, че сега света е станало едно. И греховете или добрините, които общи болести има, това трябва да се махаме или да лекуваме. Трябва много да трудиме, защото света е станало един вече. Както предпазни мерки взимат или които са лечители, некакви ваксини казват, те от телесни, те са припазани от другите хора, които не са взели ваксина. И така също ние трябва да се припазиме от духовните болести. На всеки степен ние трябва колективно трябва да плануваме и да мислиме и да трудиме. Тези, които лоши влияние или лоши традиции, които
ходжи, които са създали в мусулманите. Много голям част има от мусулманите, въпреки че свършения учения има пред нас, свършена книга има, свършен пророк има и има в тях много слабости. И ние постоянно трябва да приемаме ваксините като духовни ваксини. И трябва да внимаваме. Някои примери съм дал и ние трябва да средоточиме, че къде има тези слабости в другите мусулмани и те са далече от Аллах и от религия и как трябва да ние да припазваме на себе си. Ние вярваме на обещания Месия, ние вярваме неговото учение и трябва да изпълняваме, трябва да знаеме какво той е казал и трябва да изпълняваме това учение, което Аллах Тала ни е дале. И не трябва всичко да влияе върху нас. Ние трябва да изпълняваме в средата нашето учение. Трябва да имате силна връзка с хилафът. На джимаат сайта Аллах Тала ни е дале, МТА Аллах Тала ни е дале. Трябва да бъдете силно свързани с МТА и с хилафът и с нашия сайт. И тогава истинско учение, истинско Коран учение и истинско учение от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който Аллах Тала му е дале. И тези средства има, чрез тях ние разбираме истинския ислам и ние нуждаеме, че да бъдем свързани, силно свързани с това. И също трябва да знаеме, че Аллах Тала дале съвършена книга на мусулманите, но пак има толкова слабости и толкова грехове има в тях, че има много страшни болести в тях. Най-вече това, което има като народ болест, като колективен болест, че мусулмани са вярвали, че Коран е съвършена книга. И всички учения са събрани в Корана. И от начало до края това е напътствие на човечеството. Те са вярвали, всеки мусулман е вярвали. Но като външния вид, когато гледаме, това личи, че това прекрасното учение на Корана един вид обратно казва, че това е чрез учението мусулманите станали зли и лоши. Но когато средоточиме, когато мислиме, тогава се разбира, че да, Коран е много прекрасна книга. Но когато грешен начин мислят или тълкуват, или тези ходжи или имами, които са тълкували, много голям дефект е станало в мусулманото. Няма съмнение, наистина Коран е една свършена книга до съдния ден. Това е напътствие за цялото човечество и в това Аллах е събрали всичките хубави учения, знания. И също няма съмнение в това също, че Всевишния Аллах, който е създале мозъка на човека, той също знаеше, че мозъка също това има, че ако няма да мисли, тогава мозък ще умре. Ако няма да работи мозъка, и тогава няма да напредва този мозък и ще умре. И ще успее. Затова Аллах Тала е правиле съвършен Коран, но всеки един заповед, който Аллах е създале, едно част е оставиле за мозък на човека. Че това, което заповед е казале, човек трябва да мисли и да изпълни. И има и такива неща, които Аллах Тала е казале, средоточите върху тези заповеди, да търсате, че вашия мозък постоянно да работи и да не умира или да не спие вашия мозък. И затова Корана има такива думи и в изречение Аллах Тала е казале, в стиха, че средоточите върху тези стихове и дълбоко да мислите, ако всички еднаква полза Аллах да даде и еднакви, тогава Коран трябва да бъде много ясна книга. Всеки един може да мисли или да не мисли върху Корана, а трябва да бъде равен. Аллах това е изисквали от нас, че Аллах Тала е създале мозъка и Аллах Тала е казале да не умре този мозък. Трябва да обработите, трябва да мислите, трябва да напредва вашия мозък, но също това да знаете,
че има и някои закони, както аз съм казал, някои и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е дале съвети и закони, че как нашия мозък трябва да работи, как трябва да мислиме. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам самия е за нас е пример и ние трябва да мислиме такъв начин и такъв начин ние на Коран, който нови точки, важни точки, както Аллах е казал, трябва да търсите в Корана моето заповеди, че какво аз казвам, не като другите мусулмани, само като старите тълкования да четеме, тогава няма да бъде открит Коран, както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни обяснили открит начин, ясен начин Коран. Сега, който тълкователи има в мусулманите, доктори или учени хора, те също четат Хазрат Масих Мауд алейхиссалам книгите и тълкование на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на и врагове са на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, четете и после лекции дават. Да, няма съмнение, Коран е една свършена книга. Всичко е събрано в това, но когато четете, средоточите и изпълнявате това, което Аллах Таала е казале, тогава имате полза, тогава ще Аллах ви напъства и тогава тази книга е за напъствието на човека. Иначе само ако четете и минавате и въобще не интересувате, въобще няма да има никаква полза. Народа тогава, добрините народа или лошите навици на народа тогава се разбира, когато има връзка с това. Когато сме близо на за този народ. И Аллах Таала е казале, че аз изпращам един моя избран човек, че още по-лесен начин да ви учи учението. Имайте тези хора, които на себе си казват, че ние сме учени хора или ходжи или имами. Те въобще не разбират Корана и те са прости хора и лош начин тълкуват Корана и вместо да показват прекрасното учение на Ислама, опетняват учение на Ислама. Тези ходжи, когато те вършат тези лоши дела и тогава ние още повече трябва да мислиме и не трябва да само гледаме външния вид. Ние трябва да разбереме духът на Корана, духът на Ислама. И преди да бъде това болест на цял народ, трябва да причистваме чрез и всека една добрина не да бъде самостоятелна, да бъде колективна добрина на народа и винаги така трябва да създадем среда и то да продължава в нашия народ, в нашите поколения, в нашите деца, чрез който греховете да не растат, а растат добрините и добри дела. Аллах Таала да ни даде възможност, че ние да изпълняваме това. Амин, сума амин. След намаз джума, аз две джаназе Хазар, който има джаназе там, и има и две намазе джаназа гайб, които не са там. И от Разия Мусаррат, съпруга на който е секретар на Риштаната, 11 февруари 2015 година е починала. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Хазрат Мухаммад Захур хан, последовател на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тя е снаха на неговата 1962 година. Тя е дошла дълго време, е била садър лъджна и секретарка. Освен гостите, тя много добър начин е грижила за своето задължение на деца и на момичета, също и на другите мусулмани деца. Тя учи Коран, Аллах Таала е даде възможност. Тя е била много добра и много мила и много добър характер. С халифа има силна връзка и с добър начин е възпитавала на своите деца. Затова нейните деца също служат на религия. Аллах Таала е даде възможност. Освен зад себе си оставила е съпруг и две дъщери. Захир Сахеб, нейния съпруг
अजीजम आमर शिराज като организатор на събрание. Аллах Таала да даде добро място на нея в рая. Амин. Амир Шераз Сахеб е второто джаназе. 30 साल की उम्र में वफात Мартин Саут, 12 февруари, той е с рак е починале 29 години. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. इल्तरान हो मरहूम Хазрат Масия Мауд алейхи салам, той е муфти Хасан Дин Сахеб, последовател на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Неговия прадеду е бил и на баща дедо е бил също последовател на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. निसार और मुखलिस नौजवान थे Той е като охрана е бил на събранието, много любезен, много усмихнат и много добър характер. Оставиле за себе си 2,5 година момиче и родителите. Той е покойник, имало е рак и дълго време той с цялото търпение прекарало това време. При мене е дошеле и винаги когато е дошеле при мене усмихвале. Много добро дете е било. Аллах Таала да обича на него и да даде добро място на него в рая. उनके वालिदैन को भी सब्र और हौसला अता फरमाए Аллах Таала да грижи и да подкрепа на неговата съпруга и дъщеря. И Аллах Таала да даде силата на родителите. अलहाज На намазе джаназа гаеб, който джаназе не са там. Първия е Алхадж Хаджи Рашид Ахмед Сахеб, който в Америка 7 февруари 2015 година. Той е биле 91 година, 91 година. Той е влезнало в Ахмедия джамаат нов след той е отишъл в Рабва, където втория халиф време не нов Ахмедиец, втория халиф сам е посрещнал на него на гарата. 5 години е биле в джамия, после станале проповедник мурабби, знаеше панджаби език и урди език много добър начин. И като Америка също той е училе джамия Ахмедия в Рабва 5 години, когато е биле Хазрат Муслим от втория халиф след обещания Месия, биле много близък на него и самия той е правиле на негово избрале неговата съпруга и от първата сватба един син и една дъщеря в Америка живеят 1955 година, когато е завършиле джамия, станале мурабби. Тогава като мурабби са изпратили на него в Америка и той е показале едно писмо, което втория халиф е писале на своето ръце и също една кърпа или от чалма плат. И сега това е в неговото семейство при неговите деца. Като първия мисионер е биле в Америка, Чикаго и другите места. Той е също е биле като главен председател на Америка. Дълго време е биле главен председател на различни места. Втора сватба на главен председател е биле в Америка. От втората сватба има 2 дъщери и 2 синове. Той имаше много силно желание, че той да проповядва и винаги е проповядвале. Като главен председател Малваки, той е на американските хора са приели Ахмедият и Ислам. 1989 година отишеле за хаджлък. Малваки, който религия има, 20 години на телевизионно предаване, той е предавале последните години или последните мигове, той редовно е отишеле на телевизия и докато е биле в съзнание, той е проповядвале и на медицинските сестри
85-6 година в университет той подготвиле един много голямо събрание и той редовно отишеле хиляди студенти той проповядвале. Редовно имало връзка с държавни хора и винаги той правиле такива събрания, че освен мусулманите и други религии също участвали са в неговия събрание. От решение от джамата, той в Пакистан, отишеле в Пакистан също и отишеле и писали една книга като въпроси и отговори или доказателства. Много години подготвили тази книга и сега чрез решението на джамата ще бъде създадено. Мураби Сисла Фаран писале, че преди 9 месеца той като мураби, първи път съм срещнал с него. Аз съм бил много млад, но той срещнал с цял обич и уважение. И когато съм попитала и съм взел съвет от него, тогава той говориле урду и казале: ти си член, ти си избран член на джамата, ти си мураби и Аллах Таала ще ти даде сила. Шамшад Сахеб писале, че когато съм отишъл в Америка, тогава той винаги говориле за втория халиф думи и в своя живот също прекарале като думите или съветите на втория халиф. И той спомените на втория халиф също писале. Той винаги проповядвале и винаги готов бил за джамате Ахмедия. Проповед на джамате Ахмедия. Стари години, когато вече нямаше сила в тялото, той сам проповядвале и като мистер проповедник хора са познавали на него или прякор са дали мистер господин проповедник или проповед. Слава на Аллах Таала, в Америка много хора са участвали в неговото джаназе. Четвъртото джаназе, който е Хасан Абдулла Сахеб. Той също е американец. 30 януари 2015 година е починале. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. В християнско семейство е роден. И Рилиям Хенри е било християнското име. 1907 година на един ахмедиец Вахаб Сахеб, който е бил съученик на него, той чрез него приеле ислама. И когато приеле Хасан Абдулла, негово име са създали. Много обичале Коран, всеки ден рецитирале редовно Корана и казале, че сура Кахф, първи и 10 и последни 10 стиха всеки ден рецитира редовно. Редовно спазва молитвата и пишеле винаги писмо. На джума ден най-първо ранните часове дошале и правиле нафал намаз, самостоятелна молитва. Един път разболяле и вместо да отива в къщи, той отишеле в джамия. Когато пожар е станало в джамия, пак подновили са. И той дале своя дом като център, като джамия. Много със социален интерес чели книги на джамата на ислама. Той е чисто сърце, Аллах му дале, затова Аллах Таала дале възможност, че той влизале в джамата. Неговата съпруга е починала, деца са всички неговите ахмедици. Аллах Таала да даде добро място на него в рая и всички, които починали са, Аллах да даде добро място на тях в рая и Аллах да обича на тях. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر